Чакай бе, 24/7, профили в постеля, нямам лоши намерения, но ми трябва малко време. Защо ли не можеш да спориш? Прекалено ти е сложно сме. Знай добре, че няма да успеем. Всичко остава в теб. Търси, може би намираш причина. Само че това е тяло, винаги спираш, но искаш да станеш по-добре сама. Понякога не става и за това сме двама. Аз знам, че ти си права, сама за себе си. Съжалявам, че така стана. Кажи ми вече всичко. Знам, че ти на мен приличаш, но ми е безразлично и няма как